Жители на Камено и Българово протестираха за пореден път пред регионалната екоинспекция в Бургас. Поводът е неодобрението им към проекта за изграждане на крематориум между двата града. Междувременно в екоинспекцията се проведе заседание на регионалния екологичен експертен съвет, на което трябваше да се гласува положително или отрицателно становище за инвестиционното предложение. Едноседмичен е срокът, в който съветът, ако няма постъпило особено мнение, трябва да се произнесе по инвестиционното предложение. Това е второто заседание на органа. При първото един от членовете е внесъл становище с особено мнение и инвеститорът се е съобразил с предписанията.